Предизборен диспут. Влизаме в третата част на безплатния диспут по програма Хоризонт, който според споразумението между Националното радио и партиите коалиции, регистрирани за участие в предсрочния вод, е за председатели и съпредседатели на коалиции и е на тема политическа нестабилност, възможни коалиции и конфигурации, лидерски решения, какво управление е необходимо на България. По 6 минути имат нашите участници. В третата част те са 4. Сега ще ги представя. Политическа партия Национален фронт за спасение. Господин Борис Ячев е тук при нас. Здравейте, господин Ячев. Здравейте. Политическа партия Български съюз за директна демокрация. Георги Неделчев, здравейте и на вас, господин Неделчев. Здравейте. Политическа партия Движение на непартийните кандидати. Минчо Христов, съпредседател. Здравейте и на вас. Здравейте. И последен, господин Александър Томов, той е председател на политическа партия Българска социал-демокрация Евролевица. Започваме по разговор по една наистина много важна тема, която трябва да даде и мотивация на нашите слушатели и ваши избиратели да излязат да гласуват, дотолкова доколкото много са гласовете, които казват, че влизаме в спирал от поредица от избори. Така че, господин Ячев, към вас началото, като представител на формация, която е участвала в управлението, каква е вашата оценка за състоянието на политическите партии, които ще влязат в парламента да излъчат трайно правителство? Изминалата политическа година, последните три парламента, последното 8-месечно управление на четворната коалиция трябва да покажат каква не трябва да бъде България в нашето съвремие, защото се видя, че парламенти, които са много силно фрагментирани, мнозинство, което се формира не е на базата на някакви идеи, обща визия за решение на проблемите на България, на общ интерес, не води до нищо добро. 8 месеца ни управлява една коалиция, която беше събрана на базата на на липсата на политическа програма, законодателна програма. Видях, че може България да се прави експеримент, България се прави експеримент да се управлява без програма управленска, без програма дори на Министерския съвет, да не говорим за законодателна, и това е нещото, което при всички случаи на България трябва да му светне червената лампа, че подобен тип управление не трябва да се допуска повече у нас. Добре. Подобен политически експеримент не трябва да се допуска. После ще влезем в детайли. Сега продължаваме с господин Неделчев. Господин Неделчев, добре ли е преди изборите избирателите да чуят от вас, политиците, с кого бихте управлявали, с кого не бихте? Според нас системата с така наречените политици, които у нас се наричат представители, е напълно провалена. От 33 години, не от само от 8 месеца, България се управлява от политически картел, от хора, които са освоили политическите партии през закона за тяхното учредяване действие. Хора, които всъщност се борят за преразпределение на публичните средства, тъй като системата с представители означава това ние да избираме хора, които за определен период от време да решават вместо всички нас. Затова ние считаме, че тази система е напълно изчерпана и трябва да бъде заместена, сменена с една друга система, най-успешната в Европа, практикувана вече близо 175 години и то устойчиво, равномерно, с постоянен прогрес, и това е системата с пряко гражданско участие. На тези избори с номер 2 в списъка с участниците, българските граждани могат да гласуват за това добро за България. Това са кандидатите от Българския съюз за директна демокрация БСДД. Така че да направим най-после една истинска крачка към реалната демокрация, а не фасадна или такава, която само замества ценностите на това, което смятахме, че Европа трябва да бъде. Само че това предполага да имате достатъчно мнозинство в парламента, за да направите тази радикална промяна, която изисква включително и Велико народно събрание. Нужен е консенсус между политическите партии и организации по-скоро, отколкото някакво изкуствено мнозинство. Така че ние призоваваме и нашите колеги тук днес и всички други да открием най-после магическата формата
формула на българското управление, в която всички хора, които могат да дадат нещо на страната ни, да участват, да се включат, и всъщност това е смисъла на прякото гражданско участие. Разбирам. Господин Минчев, понеже вие също представлявате една формация различна от традиционните партии, Минчо Христов, прощавайте, движение на непартийните кандидати, дали вие също гледате на следващия парламент като на парламент, който може да вземе такива важни решения? Дали да бъде променена формата на управление, дали да бъде променено представителството, защото така или иначе такива големи промени минават през парламента? Това ще решат единствено и само хората, които излязат на тези избори да гласуват. С което искам да се обърна към всички онези, които ни слушат. Нека излязат и гласуват. Дали ще излязат да гласуват с номер 18 на движението на непартийните кандидати или с някой друг номер, но това е гражданската позиция, която може да промени нещата. По отношение на моето лично мнение е, че хората, т.е. българските политици, трябва да направят всичко възможно да защитават интересите на хората, които са ги пратили в парламент. За съжаление обаче, през последните десетилетия се получава така, че народните представители всъщност не са народни представители, а са партийни представители и защитават интересите на собствените си партии. Ето затова излизаме ние от движението на непартийните на тези избори. Понеже нашите колеги ме помолиха, искам да кажа на нашите слушатели, че напоследък се появяват фалшифицирани версии на програмата на движението на непартийните кандидати, което е признак, че някой силно се е притеснил от нас. Къде този се някой в интернет пространството. Пише, затова, че са ваши, а не са ваши, така? Затова аз точно така, затова ще кажа само няколко изречения от нашата програма, от точките, които са на брой 14. Първо, България – зона на мира, неутралитет и ненамеса във военни конфликти. Съкръщавам. Второ, отмяна на статута на търговските дружества на болниците, премахване на доплащането, ДДС върху лекарствата и таксата за посещение при лекар. Драстични мерки срещу източването на здравната каса. И тук ще ви кажа, вие сте журналист, преди 3-4 години гръмна огромен скандал, как една група депутати са вкарали в парламента закон, с който освобождават частните болници да правят търгове. Което доведе до там, че здравната каса плащаше за едно и също лекарство на частната болница 800 лева, а на държавната 100, което е живо източване, и затова може би нашето здравеопазване на това да редже. Аз като депутат миналата година внесох закон за поправка на това, на този криминален закон. За съжаление, парламента тогава не стигна. Добре, господин Христов. Само да довърша. Само, ще ви свърши времето. Все няма пак значение. Да мисля, има значение. Е, дебата сме го задали по начин да чуем кой как вижда, че може да управлява и с кого. Така че нека да не нека, го... Нека да ви кажа още две изречения, ако е възможно. Добре, две изречения, да. Значи, драстично увеличение на пенсиите чрез незабавното им преизчисляване, връщане на доброволното пенсиониране при навършени 55 години за жените и 60 за мъжете, зачитане на времето на наборна служба за трудов стаж първа категория, и няма Добре. Да продължавам нататък. Към господин Александър Томов сега ще продължим, за да го вкараме и него в този разговор. Господин Томов, трябва ли от сега да е ясно кой с кого и кой с кого никога? Защото всички тези идеи, които лансирате вие в тази кампания, за да се реализира, трябва парламентарни мнозинства, нали така? Внимателно следим как се развива кампанията. За сега изглежда така, че не може да се формира нормално политическо правителство. Причините са две. Огромни противоречия между тези партии, ГЕРБ и ДПС от една страна и четвърната коалиция от друга, както и помежду тях в четвърната коалиция, което показва, че стандартна политическа нормална коалиция за правителство не може да има. Ние предлагаме на базата на една много добре разработена програма, половината от нашите листи са от професори, доктори на науките. Мисля, че това е добър знак за участието на нашата интелигенция в тези избори.
за програмно експертно правителство, което е единствено изход, ако е въобще е възможно. С определен мандат? С конкретна програма и с определен мандат. Тази програма сме разработили на база на 15 стратегически проекта за реформа на икономиката. Това ни дава 6 до 7% растеж, което трудно е за вярване, но е възможно, защото това е точно опита на Южна Корея или Финландия в други периоди, който ние познаваме добре. В крайна сметка, ако това се получи, това е единствения път, по който можем да стигнем до съществено повишение на доходите. Защото има едно нещо, госпожо Великова, което никой не иска да даде отговор. Защо изостанахме толкова много в последните 15-20 години? Дори от Румъния, дори от Сърбия. По всички основни показатели, ние сме 1600-700 евро е минималната заплата в Германия, при нас 350 евро. Средните заплати са 5-4-5 пъти отдолу. Естествено, че свой долу безлюдяване. Изхода е много съществена реформа в икономиката. Нямаме време сега да говорим подробно. Нямаме, но можете да кажете, господин Томов, дори решението за експертно правителство с определен мандат и определена програма трябва да събере политическа подкрепа. Напълно сте права. Разговори между всички или разговори... Ние, например, сме готови да работим с всички, без тези лица, които са ясно изобличени като носители на корупция. Пак казвам лица, кои? Тъй като вината е винаги... Това нещо се решава от специализиран орган, в момента едва ли е място да го обсъждаме. Нямаме осъден, но... имате предвид влязъл си, т.е. явно с всички, разбира така се, ли? С всички, които приемат една програма. Ситуацията е толкова тежка, толкова е непредсказуема от гледна точка на геополитика, че според мен нацията трябва просто да си протегне ръка. Не искаме тази ръка да бъде протегната. Но ето сега чухме и пак се връщаме към господин Ячев, колко сложно изглеждаше предишното управление. Господин Ячев, самите вие сте участвали в Национален фронт за спасение на България в коалиционно правителство. Доста след като приключи това правителство, започнахте да казвате за трудностите около начина, по който то се е развивало. Вие виждате ли възможност за такава коалиция, дори за да бъде излъчено експертно правителство? Тук има, знаете, някакви травми от миналото. Дали то да бъде експертно, дали да бъде на националното съгласие, заради това, че сме минавали през такива правителства. Вие как смятате? Искам само да припомня, че през 2017 година, когато беше съставено тогавашното мнозинство и управлението ГЕРБ Обединени патриоти, може би продължение на повече от месец се водиха разговори за създаване на обща програма за управление на страната, стратегия за управление на държава, тогава я нарекохме, в която се синхронизираха всички онези виждания, които формациите в тогавашното мнозинство имахме. И това всъщност отне много повече време, отколкото цялото това пренареждане на администрация, политически кабинети и така нататък. Тоест, така идеологическото стиковане беше по-важно за нас, отколкото всичко останало свързано с кадрово обезпечаване на управлението. За съжаление, това не го видяхме в нито едно от следващите управления, макар и кратки. Ето, всъщност нямаше без това на онова, последното. Което, да, съгласен съм, че може би в следващия парламент, в който много, много фрагментирани ще бъдат политическото представителство от отделни партии, много е трудно да се постигне съгласие. Едно правителство национално, да се постигне мнозинство около една или две партии, едно правителство национално съгласие с някакъв определен хоризонт програмен, е онова, което ни предстои. Защото следват тежки месеци, зимните, задълбочаване на икономическата криза. Онова, което категорично не бива се допуска, повече възможност за управлението на България от служебни правителства. Ние влязохме в една много така особена част от българската, съвременната българска почти политическа година история. Почти година е управлял президента. Да, почти година управлението е в ръцете на президента, който дори по конституция няма такава такива правомощия, да го кажем. Не му се полага подобен тип правомощия, но търсене на съставане на възможност за съставане на правителство национално съгласие с определен хоризонт на действие. Програма икономическа, която да бъде разписана и подкрепена от всички парламентарно представени партии. Добре, после ще кажете повече какво бихте предложили вие. Сега към вас, господин Неделчев, по същата тема. За това като се вижда каква фрагментация ни очаква, това ли е пътя и според вас? Кратко правителство с ясен мандат, с ясна програма, свързана с кризата, с войната, с инфлацията?
Нашето виждане е, че ходенето на избори е очистителна процедура и процес. Хубаво е да се ходи и ние се радваме, че толкова често се случват и избори, защото ако трябваше да чакаме 4 години някой да се накраде и ние тогава да застанем пред... Ама ни е скъпа тази демокрация, въпреки че няма нищо, което да... Не е толкова скъпа. По-скъпа е кражбата на обществените пари. Тази вие смятате избори, докато се стигне до правителство. Докато се изчисти, да, политическия процес, защото той е наранен, изкривен и неправилен, неточен. Даже това, че по този начин сме тук днес, е част от тази крива и неправилна система. Но, кое е онова, което може да обедини хората в парламента? То е общия знаменател. Това е 100% национален интерес. И то е само един, благоденствието на всеки един български гражданин. Тоест, всяка една от програмите на всяка една политическа организация, считам, че задоволява този, на пръв поглед, този, тази нужда, но ние трябва да знаем и този общ знаменател до какво трябва да ни доведе, до резултати, защото 33 години резултатите са трагични. Тази система не работи. Ако не беше така, нямаше да имаме демографска катастрофа и да сме на опашката по всички параметри и да сме на първо място по изчезване в света. Така че общия знаменател е борбата с това явление, а в неговата основа стои бедността. Бедността се изкоренява с една единствена мярка. Не с полумерки, не с краткосрочни мерки, не с стари мерки неработещи, а с една мярка и тя се казва гарантиране на доходите. Поставяне на всеки един български гражданин на една основа, от която всеки, който може да работи и иска да го прави, да може да се развива, да получава повече от онзи, който не може или не иска. Добре, разбрах ви. Според вас този път върви през избори, докато се стигне до тази до общия знаменател. Маса от политици, които да могат да погледнат по този начин. Към господин Минчо Христов продължавам сега с неговата гледна точка. Господин Христов, вие сам се самоцитирахте какво сте правил в миналия парламент. Смятате ли, че вашата формация сега ще бъде част от тези, които ще предлагат закони, ще взимат решения? С кого? Разбира се, нашата формация, смея да мисля, че ще бъде в следващия парламент и това ще го решат хората. И ще бъде, защото ние се различаваме по нещо много съществено от всички останали политически формации. Ние излизаме с това, което сме правили като депутати, това, което сме внасили и това, което сме правили реално за хората. Давам ви конкретен пример. 60% от водата, винаги го споменавам, от водата, която се калкулира в сметките на хората, са загуби. И само 4 е реално количеството вода. От 10 лева, 4 лева е реалната сметка, 60% са загубите. Предложих миналата година загубите да отиват в сметките на водните дружества, с което цената на водата щеше да падне на половина. Като поканите големите политически партии, ги питайте как са гласували този закон и защо. Ние сме поканили всички политически партии. Говоря за големите. Ние сме поканили всички политически партии, освен така, това няма големи и малки. Давам ви конкретен пример, че с много малки неща може да се подобри живота на хората и ние от движението на непартийните го правим. А иначе нашето мнение е, че трябва един пакет от антикризисни мерки. Ние сме разделили хората на работещи и пенсионери. Давам ви конкретен пример. По отношение на работещите, 1000 лева необлагаем минимум, но веднага, щом заработи следващия парламент. Индексиране на детските надбавки с инфлацията и увеличение. В коя от формациите виждате подкрепа за тези мерки, които се задават? Ние ще го предложим. И ще очакваме подкрепа, който иска да ни подкрепи. И понеже ни питате дали ще влизаме в коалиции, не. Движението на непартийните няма да влиза в коалиции, няма да участва в управлението, стига ако хората, разбира се, ни отделят по-малко места в парламента, ако сме повече от 50%, разбира се, ще създадеме наше правителство. 33 секунди имате за финал, моля ви. Ако мога да ви кажа, ние ще подкрепяме всичко разумно, което е добро за хората и ще отхвърляме всичко лошо, всичко престъпно, всичко криминално, което другите групи и депутати добре, предлагат. Добре, господин Христов, господин Томов, отново към вас. В момента се навлигаме в един период на някакъв луд популизъм.
Аз се занимавам професионално с тези въпроси, бюджет, държава. Почти всички партии, включително някои до скорошните парламентарни, предлагат някакви неща в размерите на милиарди. Само че аз им казвам така, ще фалира държавата. Уважавам господин Христов, той е дългодишно мой познат, но само ще кажа, че ако прехвърлите загубите на ВИК-тата, трябва веднага да отговорите на въпроса. Те са в състояние на технически фалит. Те са недофинансирани 15 години. И в момента се на ръба на оцелява. Затова искам да се върна към нещо друго. Държавата ще им помогне. Държавата трябва да помогне на всички, но пари в държавата няма. Господин Христов позволява тези загуби, трябва господин просто Христов да се прави. Но това означава друго. Това означава да се инвестира в ВИК сектора и да се премахнат две неща. Едното е течовете, за които говорите, и второто остарелите азбестови тръби, които са канцерогени. Всяко нещо е конкретика и само професионално управление може да доведе до резултат. Между другото, един въпрос, който би трябвало да обсъдите. Не само проблема, че изостанахме, както господин Делчев каза, и аз казах многократно от всички други държави и никой не иска да поема отговорен за това, но има втора причина. Следствие на недоволството на хората има тотална делегитимация на така наречените доскорошни партии на статуквото. Забележете последните две партии, които бяха начало, ГЕРБ и ПП. Те управляваха с около 15% от хората, имащи право на глас. БСП са около 5%. Тоест, хората свалиха доверието, не гласуват, отказват да гласуват. Добре, и затова извода е какъв един. Трябва и да се възстанат тези партии доверието някакси, ще им трябва много дълго време, според мен. Или да влязат нови политически субекти. Това е въпроса. Нови политически субекти. Причината, поради която не влизат... Или ако влязат, са като, да кажем, има такъв народ, продължаваме промяната. Разбира се, че главната причина е изключителните привилегии на партия на статуквото и изключително големите трудности и по линия на субсидии, и по линия на секционни избирателни комисии, и по линия дори на медии. Защото дори вземете двете големи медии, не обиждам радиото и националната телевизия, които са очевидно друго нещо, слава Богу, но двете големи телевизии почти не ни допускат. Миналата година сме имали три избора. Крупни международни учени, фактори, всичко няма значение. Нула присъствие. Това създава съвършено неравноправни условия. Затова борбата е много тежка. Тези партии обаче, които са с сринато доверие и които доведоха до това 30% от българите да гласуват, 35 само. И останете да казват, не ме интересува. Той е следствие на дълга година отчаяние на хората, че нищо не се случва. И аз ще ви кажа, 12 години управлява господин Борисов. 12 години ние стъпка по стъпка слизаме надолу във всички европейски и балкански класации. И нищо това не спира. Защото механизма на властта е механизма на преразпред. Държавата е бирник. Държавата е един бирник и преразпредител на средства. Държавата, която искаме ние обратно, създател. Държава, която създава сектори в икономиката, която подпомага сектори в икономиката. И модела, който сме предложили, обръщам се към гражданите, вижте го, е едновременно балансиран, но и водиш към висок икономически растеж. Ние не обещаваме непременно веднага заплати, но ние казваме, ще получите доходи и можем реално да достигнем доходите на Унгария и Словакия в 26-та година до края, ако качим темповете на растеж на 5-6. Това е единствения източник, откъдето може да се вземат съществени и трайни средства за повишаване на заплатите. Добре, 44 секунди ви остават за финала. Господин Ячев, вашата формация се явяваше сама на избори, явява се в коалиция. Кога е по-честно към избирателите? Кога те наистина са наясно какво управление ще им предложите, ако влезете във властта според вас, от опита, който натрупахте през годините? Българите трябва да заложат на този тип управление, който може да им даде изход от кризата, решение на кризата. Видях, че последното управление на страната не можа да реагира адекватно на кризите, които се товариха, външно-политически, вътрешно-политически, войната в Украина, енергийна криза, нямаше адекватни решения и в крайна сметка кризата у нас ескалира. Искам само да припомня, че за времето, когато НФСБ беше част от управлението на страната, ние също преживяхме сериозни кризи. COVID-кризата може би е една от най... Началото, да. Началото на 2019-2020 година на практика ние управлявахме близо две години, участвах в управлението в ситуация на криза и една голяма част от решенията, които някои, макар и непопулярни, които се взеха от тогавашното управление, бяха предложения на Националния фронт за спасение на България и благодарение на тези
решения, на тези мерки, оцеляха и сектори от бизнеса, които иначе бяха заплашени. Но вие казвате, че това е защото имало програма и приоритети. Програма, това приоритети, ли е разковничето, предварително качество, всичко да е описано? Да се управлява, подбор на хора, нещо, което не виждаме сега. Така че аз бих казал хората да се огледат и на предстоящите избори да подкрепят онези формации, които са доказали, че могат да управляват и могат да предлагат изход от кризите. Националния фронт спасение на България с номер 8 имате още малко време. Има този опит за управление на кризи. И вие ли като господин Томо смятате, че много се обещава по време на избори? Защото наистина чуваме и от формации, които включително доскоро са били на власт, да обещават пенсии, заплати. Винаги сме казали, че хората не трябва да гледат онова, което се обещава, онова, което е свършено. Ние имаме своя политическа история, тя може би не е 100 годишна, но доста по-кратка, говоря за Националния фронт. Били сме в политиката, били сме в опозиция, били сме в управление, сме доказали, че действително имаме капацитет да предлагаме разумни решения. Как оценявате шансовете на формацията си? Добри. Добре, смятате, че може да бъдете част от следващите решения в следващия парламент? Смятаме, че да, можем да бъдем и трябва да бъдем част от следващия политически политическо мнозинство. А можехте ли да бъдете по-силни, ако бяхте обединени с други формации, с които смятате предизборно обединение? Имаше стъпки за обединение, за съжаление тези стъпки бяха направени доста късно, но аз мисля, че веднага след тези избори разговора за обединение започва отново. Ще се отвори. Добре, остана време да кажете за номер на бюлетината и още няколко думи към хората, които ще гласуват за вас. С бюлетина номер 8, Национален фронт за спасение на България, с подкрепата и на БДС Радикали, и на партия Общество за нова България, заставаме пред избирателите като отчет за това, което сме свършили и като заявка за това, което има да свършим за доброто на България. Господин Неделчев, вие сте сега, чувате и други формации, които се явяват на нашите диспути и са участвали в управлението в годините, се позовават на опита. Вие на какво ще се позовете, за да мобилизирате избиратели? Ние се позоваваме на хората, на българските граждани и на всеки един конкретно български гражданин. Тоест опита в политиката, за съжаление в България, е безкрайно негативен. Пак казвам, ако не беше така, ние нямаше да сме в това всичко положение. Всичко ли зачерквате? Аз не мога да зачерквам всичко и ние никога не бихме зачеркнали. Смятаме, че трябва да се надгражда. Тоест, хората трябва да се върнат в политическия процес. БСДДС номер 2 в списъка на участниците за тези избори, Български съюз за директна демокрация, е гражданска политическа организация със специална цел. И тази цел е да се върнат хората в политическия процес, да започнат да участват в процеса на взимането на решенията. Ама те първо трябва да участват в изборите. Ето господин Томов казва, така, с каква легитимност са се ползвали формациите в последния парламент предвид избирателната активност. Когато гражданите взимат решенията, не е толкова важно кои са избраните. Защото не, те да участват, трябва... аз не говоря да, кой. Разбира казвам, поне да отидат да гласуват. Но гражданите трябва да участват пряко, не с посредници. Тоест, ако имаше такова нещо в България и България се управляваше по този начин, трябваше да бъдат признати референдумите, например, за АЕЦ Белене и за дистанционното електронно гласуване. Днес щяхме да нямаме никакъв проблем с електроенергията и да нямаме проблем с политическия процес. Ние искаме това да се случи на практика, защото това е от полза за всеки един български гражданин. Тоест промяна в закона, казвате. Да, и ще ви кажа нещо много интересно, което всъщност е направо трагедия. Не се и казва, че сме около 5 милиона, ЦИК казва, че сме над 6 милиона, ГРАО казва, че сме над 8 милиона, ние дори не знаем колко сме. След изборите точно ще разберем колко сме, нали, тогава ще излязат данните. Надяваме се и списъците да се изчистят. За следващите избори, нали, така ли, че вървим към следващите точно избори. Така. Така, това че, е хубаво. Да, в този смисъл, как като представител на формация, която поставя на пиедестал директната демокрация, искате да мотивирате хората да отидат да гласуват. Кой за когото иска? Дори и с онова квадратче не подкрепям никого. Ние ги мотивираме много лесно, като им казваме да гласуват за себе си, да повярват в себе си и да знаят, че има добро на тези избори. Няма нужда да гласуват за по-малкото зло или да не подкрепят никого. Има кого да подкрепят и това е организация, която ще върне властта на хората. Тоест, оттам нататък избраните ще трябва да изпълнят това, което хората решават. Добре, след малко ще ви дам думата и за да кажете и номера на бюлетината. Господин Минчо Христов с 19 секунди финални. Ние от движението на непартийните кандидати сме за незабавно налагане на таван на цените и жестоки
мерки срещу спекулантите. Ние сме също обаче и за референдуми, за отзоваване на народни представители, за отмяна на имунитета, за премахване на партийната субсидия. Всичко това ние сме го внасили благодаря като конкретни закони. Благодаря ви и предполагам, че във вашата програма истинската, която нашите слушатели могат да видят, господин Томов, 43 секунди, за да кажете номера на политическа партия Българска социал-демокрация. Очакваме партия Българска социал-демокрация да бъде изненадата на тези избори по няколко причини. Бюлетина номер 26. Първо, защото имаме програма, която другите нямат, а тя е много конкретна, разписана и абсолютно ясна. Не програма на популизъм, а програма на съзидание и възстановяване на българската икономика и нейните позиции в Европа. Второ, в Европа започва социал-демократическа вълна след 15 годишно, 17 господство на либералния строй. Нека да кажем така, Германия, Испания, да не ги изграждам, Франция, навсякъде имаме подемно социал-демократическите движения. БСП дълги години мачкаше социал-демократията, включително и с персонални репресии. Сега нещата са други. БСП е в тежка криза. Време е за модерна европейска левица. Бюлетина 26. Благодаря ви, господин Ячев, Национален фронт за спасение на България. 7 секунди, мисля, че... НФСБ с номер 8 в изборната бюлетина. Доказахме, че можем да работим за България. Благодаря ви и на финала да чуем и Георги Неделчев, политическа партия Български съюз за директна демокрация. В Европа махалото не отива наляво, а отива към онези, които уважават националните ценности и традициите на своите народи. Махалото отива към съюз на независими държави. Така че с номер 2 Български съюз за директна демокрация българските граждани могат да гласуват за новото движение в Европа. Благодаря ви. Благодаря ви за участието на всички в тази последна част на поредния безплатен диспут по Хоризонт. Той е наистина беше с амбицията да даде възможност на избирателите да чуят какви решения за кризата, какви възможни коалиции и конфигурации виждат лидерите на политическите партии и коалиции. 10 от тях участваха в нашите 3 части на това издание, а за предизборното студио днес работихме заедно с Добрина Карамболова, Дани Стойкова, Добрина Карамболова, Камен Жеков, разбира се, щях да забравя. Хубав ден от нас! Купуването и продаването на гласове са престъпления.